всичко, които ме гледате от YouTube. Аз съм GamerBG и днес снимам в PvP България с подарен акаунт. Именно ето този човек не го подари. Аз за Смок днес снимаме. Така, първо искам да направя едно съобщение. За томболата в The Galaxy. Ще поразгледам сетовете и ще ви кажа в другия клип какво ще правя. Да ви кажа също, че ако събера 5 абоната, може да снимам един епизод на League of Legends. И ако го харесате и има поне около, айде да кажем... 10. Не, 10, 25 показвания. Ще снимаме на Minecraft, може и на PvP България, може и на Лига. Та да ви кажем за поредичката в кой крафт беше? В MineBG. Да ви кажем, че Fiox HD май го наказаха, защото стоя твърде много на компа. Но може и да не е така. Днеска не е влизал в сървъри, изобщо не ми се обаждал. За жалост. Да, и може да не продължим тази поредица, но ако той не влезе, ние с за Смок може да я продължим. И тръгваме, дами и господа. Това бяха съобщенията, които исках да направя. Ако събера поне 7 абоната, 8, извинете, ще направя именно и томболата. Моля да харесате клипа ми. Къде е отида? Чакай, някакъв пукна. Долу. Някакъв иска да го пукна. Един крипър го пукна. Идвай. Сега почва нашето оцеляване в PvP България, дами и господа. Да знаете, че няма телепорти, няма и бакове, няма и такива работи. Затова гледайте добре да оцелявате. И гледайте никой да не ви следва. И да не ви загрифа къщата, както на мен някак ми изгрифа къщата. Да, и понеже с него не можахме да се намерим, защото и аз си направих една къща, и той почна после да играе в PvP България. Решихме да почнем ново оцеляване, което да снимаме. И ви казах, 7 амулата са равни на томболата в Galaxy Craft и изтеглянето им. А за изтеглянето, ако събера поне, ако има много записи, ще видя колко абоната ще трябва, за да я направя. Чест. Къде? Виж там под водата има един чест, брат. Дай да видим какво има. Ще го ли виждаш? Там. Давай. Ето тука. Тука, що ми има изкопано и има чест, сигурно. Нищо. Да. На хората не могат да остават толкова до открити къщи. Чайте, че някой ми пише. И на мен някой ми пише. Изчакай секунда. Моята линяк. Пак ли геймплей ти писа? Да, пак тост. Как някой. Чакай само секунда да видя нещо в настройки. Не това е. Защо виждам така? Ще ма да плакат. Защо виждам? Няма значение. Къде са? Оправи ли си настройки? Да. Окей, идвай. Бързо, че е за слънцето. Така, тук гледаме, че няма никакво. Да знаете, IP ще дам задължително. Ще тук в планината да копаем надолу и да си направим къща. Аз имам първо, мен е стак.
Аз знам как Дай е. малко напред. Имаш ли случайно някаква храна? Давай много. Да ти дадох малко. Дай ми пак челка. Дай ми... 5 стига. Я. Дай. Хвърляй ги аз. Аз имам и аз 5. Ми дай ми 2. На мен беше ми стигна. Нали ти дадох 5? Да, ама аз ги изядох. Какво? Еми, бързо го нямам. Ама- Дай да не ходим на огле. Аз ти дадох и такива 5. Не, сурови ми даде. Как бе, брат? Чакай, че Чакай, ти май си ми ги дропна. Ти пусна с пържолите. Къде ми отидох в пържолите? Сериозно ли бе, брат? Еги бе. Има ми пържолите. Ще те би се опътта, ще те убия. Ги печах специално за това. И един Но. ще се бие с дървичка. О, what the fuck, creeper, скелет. Дай да бягаме. Ами, както виждаш, вече го правя. Мисля, че къщата ти беше някъде тук. Майни. Ама с динак ли или моята? Твоята бе, твоята. Ти нямаш къща с динак. Нямаш къща. Да. Ма ти имаш. Да. Ти ми, нали ми даде... Ти си беше правила там къща, ама аз почнах на ново сега, Беги от това зомби, не трябва. Йоло! Пале куката. Тук ще убием някаква овца. Имаше още една по-нагоре. Ето, че ми бъка нищата. Умря. Бягай са. Зомби! Не ми се занимава с зомбите, че беги. Те не могат да... Спъпта, ти в дупка ли паднала? Не. О, скелетън овца, скелетън овца. Стой, бягат скелетон. По-добре за нашия живот да си мислим. Отколкото за живота на една овца. Да. Добре, никой не ни знае координатите. Нали? Никой. Да, къщата ти беше тук някъде наблизо. Не, моята не... Някакъв паяк да следва, беги от него. Моята не е наблизко. Тя моята беше в една... И мен ме следват. Крипа! В една такова. Беги. Черна горичка. Мамо, какво е това, бе? Някой ме лета чек. Беги. Аз? F5, бе, брат. Те вече ги няма. Виждам. Бягай. Да вземе лодки да отплуваме, да не могат да стигнат. И ти имаш стрела в кръка. Не знам, беги. Беги, че зад мен има някакъв паяк. Видях. Дай тук, ако няма чудовище да... Ако имаш дърво... Не, нямаш дърво. Име! Чакай, май видях име. Не. Аз имам дърво, брат. Дай да почнем да копаем. Да, видях име. Дай по-добре бягаме. Къде го? Не дай, няма смисъл. Къде го? Може да няма никакви бронки. Да, но за по-го убиваме 3 паяка, бягай. Ендермена. Твоето чудовище. Паяци и ендермени не са много добре. Ами за мен скелетон, ендерман. Дай да се скрием някъде, че какво ще кажа. Не знам, какво ще кажеш да вече да почнем да копаем? Там в една планина. Да премощуваме, пък като стане време... Що ме, брат? Сега на целопата, ела копай с мене. Ела в една планина, че вместо надолу да копаем... Дай надолу. Ендермен! Ще ходим в тази планина. Край. Фък. Ти кирка ли имаш? Фък. С какво да го закрия са? С дърт. Нямам дърт. Можеш ли да ми стигнеш с някша ще? Я копай капал стол на път мен. Ето, чакай за това. Махай този дърт, бе. Слагай. Браво. Сега копай под мен. Ами да, ще копам.
А много сме близо до спауна. Не дей много да... Не дей, много сме близо до спауна. Къде е близо до спауна? Еми близо сме, не дей. Смисъл? Еми близо сме. Ма да кой е спаун? Абе той е бе. Ай, голяма рата, не. Еми чик, все пак трябва да си направим къща. Ти не знаеш, че тук има само хакери някакви. И за какво скачаш пред мен? За това. Дай да купаваме, дойде после 10 пиксели настрани. Ай. Не бе чик, не. Не дей, много сме близо до спауна, казах ти. А как е близко до спауна? Ние сме на 50 км от спауна. Е, баш па 50. Ай сега чик, то знаеш ли колко хора минават по тук? Нали има дърт отгоре? Еми има, ама той няма ни крие много. Пъй без това къщата ти казах, много ни е наблизко от спауна. Знаеш ли колко къщи съм виждал близо до спауна и колко са били грипнати? А, човек, спокойно бе. Копай. Ние къде ще отидем тук? Не Абе виж? ще видиш къде ще отидем. Е, чек. Е, сега какво трябва да копаем нагоре? Еми, докато стане ден. Не, верно, дай да продължаваме, няма смисъл. Нали това ти казвам? Не да копаем, нагоре. Ах, мачес човек, за какво изкопахме тази дупка? Еми, да я знам. И аз. Аз мисля, че тук ще копаем и да ходим да правим къща. Айде ста. Чакай да се изкаша нагоре. Изчакай. Да, дами и господа, виждаме, че малко неразбрани. Тук съм. Какво е? Нищо. Остави ли ме? Да. О, я изкопай под мен, моля ти се. Е, тук където съм аз. Аз копам са кабелстон, нямам... така. Сега имам 8 кабелстон, с които ще се изкача до тебе. Добре, че копай вече под мен. Така. Така. Овчик, сериозно ли? Не, най-стигне! О, тако. Аре, продължаваме. Това е, че са... тя луната е при залез. Тъкмо. То спечели всяка седмица награда за първо, второ, трето място в топ 10. Бате, зомитата от кога могат да тичат? Да. Сега какво ще ходим като луди, 10-20 минути от клипа. Еми, това е яко оцеляване, така че... Яко и скучно. Как скелет ме бие в движение от това скелет. Може. Да, дами и господа. Виждате? Виждаш ли ма? Ела да ходим малко натам и вече ще си правим къща. Да, дами и господа, ще си правим къща. Реалистично. Ти къде си? За тебе. Сма за тебе. В смисъл, къде си? Трябва да прасна. Ще поспоря малко с... Аре, идвай, къде отиваш? Ще поспоря малко с The Wolf Gamer. Да снимаме на нещо друго, освен Майнкрафт и так. Какво да каже? Повярвайте. На какво искаш да снимаме? Ще кажа извън типа. Ето като с хъмба. Ти хъмщо, брат. Ти за какво си... База малко да падна. Ти за какво таковаш, бе, брат? С кого? Кажи го за какво внимаваше да не паднеш. Аз ходя с принта си. Една линейка. Айде избутам. Мерси.
Ами колко кръв си? Ого, ей там отиваме. Виждаш ли, там има една планина. Чай да си увелича чънковете. Ама малката или голямата? Чънкове, къде бях? Видал не. Малката или голямата? Сега ще кажа. Чай да си увелича чънковете. Ма нали знаеш, че тук няма да не могат да се правят рейсове. Ще ни изпипат. Ама не ще направим... Ако искаш да направим в планината. Мога. Ма дай още малко напред. Тук до горичката някъде. Ще изкопаем и ще... тук е идеално. Тук Това е надолу. Чай тук... Може и не надолу, може направо малко в планината, ще се залюстим. Аз мисля да... Ела тук. Тук е идеално. Ого, тук е идеално. Тук е идеално. Така, само тук ще го залюстим и това. Ще го закрием. Аз па залюстим. Някаква измислям думичка. Аз ще купая дърт. Така, изкопай дърт. Санд. О, супер. Баям от санд. Супер, наистина. Окей, идвай тук да закрием и... Това е дърт. Аз копаем дърт. 4. Отъфа точно 2. Така, тук е закрито. Горе-долу. Може да идваш. Ами аз имам 3. Чакай да се събера 3. Чай го направя малко да изглежда. Аре 55. О, виждам някой име. Това е моето 100%. Не, на някакъв друг. Дъма! Бягай! Как? Дъма! Казва се Динак. Дъма Динак. Абе. Така ма стряскаш. Ама ако искаш дай, виж как е оформено е. Някакво много странно регенерирано. Аре, влизай тук да го направя още по-странно. Ако искаш, чакай, ти влизай вътре, аз ще... Идвай тук да го направя странно. Така. Влизай. Идвай да влизаш. Чакай мен, идвай тук. Чакай. Спари се, влезни и ела. Сега от другата страна така ще спрем. Тук така. Я слагай тук дърто. Чакай сега, първо имаме ли кирки? Да, аз имам една. Окей, ти почвай да копаеш надолу. Не, почвай в стената да копаеш. Ела да ти дам дърт. Аз имам дърво, Чакай, аз ще събираме за всеки случай. Аз имам един стаго, една ти дърт да такова ще да крие. Един стар. Аз имам един стаго, аз ще го направя как... Сега дай да ти покакам. Тук почвай да копаш и това ще го закрием. Тук, това почвай да копаеш. Много навътре, после малко надолу. И тук това като идвам ще го закрием и... Няма ли в планината да ни е къщата? Опа, сори. Уау, леко. Няма, аз мислех, че планината е това, ще го закрием. Чакай малко, не. Ако тук направим така, да, знаете си. Така, да, почвай тук да копаеш и ще го закрием с дърт. Така, почвай. Почвай и аз... Я ми дай малко, половин дърво ми дай. Дай ми 16 там. 8, направо 8 ми дай. И ако имаш... Не, нямаш права. Да... Чай съсед холмна. Това е? Ти съсед холмни, ако трябва да ходим някъде. Така. Тук има и кола, ще избера и него. Така, тук сега ще направим един крафтинг. Аз какво ще да правя? Да, една кирка. Това е още... Те си купиш нататък. What the бати странно това направи. Толкова стига ли? Чакай, ще пусна малко светлина. Толкова стига ли, бе? Даже...
Сега почваме малко надолу. Аз ще обера тук кола. Какво да почваме надолу, брат? Дай направо разширяваме вече. Да, направо. Давай направо още. Брой още 50 купчета. Не. Това точно ми свърши кирката, я бегай. Окей, айде 10 още и правилно. Това е надолу. Да, и малко надолу. Аз тук сега ще изкупя. Ти нали имаш кабелстон? Да. Тук има един крафтинг, ела си направи една кирка и копай докато ти свърши. Да. Абе, това тук е много кола. Паднах, мина. Не, бе! Какво монстър? Дай, бе, така е бързо, е. Ще ги бия с патата. Крипър гръмни, е. Тук са го направили крипъра много близко да идва. Вече едва виждам, бе. Такво много надолу си сляза. Ами, 10 купчета надолу. Да, стига. Сега ще отида да взема крафтинга и ще дойда. И аз се изкачи направо има, чакай, аз ще дойда. Аз ще направим малко торчове. Осем. И малко кабелстон ще изкопаем. За печка и 2 кирки колко е? 6 плюс 8, 14. Ще ги събера бързо. Уф. Аз имам идея за къщата. Кога? Сега. И тук вече се закриваме. То доста добре сме се закрили, Майя. Да, ти дали Слонзи и Челси. Колко завърши? 4-2. За кой? То се знае. За кой? То се знае, че е за нас. Верно. Кой вкара головете? Ами половината Диего Коста. Демек 2 гола. Ами, да. Мисля. А за колко паш това, да? Яко. Чакай, аз имам идея. Ти просто той гледай. Ти какво правиш такова дърц? Я го махне. Чай малко. Сложи крафтинг. Ама не, тук няма никакъв ще. Забравих крафтинга. Майко, нямаш дърво, бе. Как бяше? Пиши хоме. Да, хоме, верно. На колко красиво е? Малко. Аре бе. Що ме удари, че само ми пише, че ми е забранено. Вече сте в битка. Не знам. Така. И можеш да направиш една каменна кирка, ако имаш камък. Имам камък. Споко. Направи ми една каменна. Я тук ще мога ли? Монстъри. Монстър хай. Чувал ли си правдивата история за Monster High? Да. Браво. Тук е лишния къща. Да. Окей, аз ще направя. Значи тук ще направим сега едни стълби. Да ми камък. Направи печка и кирка и тогава ще прави там. Исках такова каменна кирка му карай. Дай и крафтинг. Само кажи, че пак си оставя крафтинг. Не, този път го взех. Ей го там. За тебе. Сега. Временно ще го сложим тук въгъла. Чакай малко. Дами и господа. Ами...
Ще го набия да играем Team Fortress. Да. Сапа нямам пръчки. What the fuck? Здравей. Ами оправи си малко микрофона. Ау! Се удари. Оправи си малко микрофона, че не те чуваме. Чуваш ли ма? Да. И тук дай още... Чакай, че. Чингис хан. Дай направо да направим каменни стълби. Не знам ти пари колко искаш. Да, ще направя каменни стълби. Аз си имам идея за къща, така че... Добре. Има и то полезно. Я ми дай кабелстон на дети събрал. Малко ми даде. За кирка ли? Не за кирка. Заповядай. Вземи за тебе. О, мерси. Това ми е малкото на мен. Ама я направи каменни стълби, защото ще ни трябват. Ама аз имам в честа. Трябва ти е до ендър чест. Не, няма смисъл. Сетни хома... Сетни са тука. Не дей да ходиш. Няма смисъл вече. Не трябва. Ама се сетни тука. Ми даде, след хома. О, стига. Нещо ми бъгна. Ами така. В нея какво направя? Трябва да разширя още. Правя... Не мога да си направя това, което искам. Ще трябва да слагаме коблестон. Та стена е махай. Ще я сложим от коблестон. Така. Ко? Тук да си копал? Да, копал си. Давай. Не, по-да няма да правим от кобле. Що? Това! Шет. Ако не го взема, слизай долу. Няма да слизам за едно дърво, няма смисъл. Добре, изкопай го пак. Изкопай го. Ти го изкопай, аз нямам кирка. Ела. На колко сърца си? Много. Къде е често да си остава айтемите? Не дей бе, имам айтеми бе, имам айтеми бе. Оле долу, на колко си? Чакай, нати. Нати айтемите и тогава му убий. Що ти искаш да те убия? Ами, да. Ела. Чакай. Ще те избутам да вземеш. Не. Ма чакай, аз май имах храна. На един удар си ми. Аре бе. Искаш да те убия? Ела, застани тука. Искам да го направя с чест. Аре бе. Да можеш да вземеш дървото. Ай! Пък не му уби. Аре бе, уби ма. Удари ма. Не, няма уби. Сериозно ли? Трябваше да следиш сайт, как ще се качиш? С моето кабелство. Не с моето. Овка уби ма, сега мога да спреш да се смееш. Що? Така, дай ми са айтемите. Върни са. Чакай, че правим важна работа. Къде, дай ми айтемите. И аз искам да правя важни работи. Как се дръпваха бързо? Да. Не. Как се дръпваха бързо? Съсото. Да, че. Ами аз те кой ценя ти го давам? Не ти трябва. Не ще го дам. Айде заповядай да си жив здрав. Това ли бях? Да. И една лопатка имах. Това е моята, ще ти дам тази друга. Ти как виждаш? Аз сега виждам. Аз помня. Няма да там крафтинга, майни го.
Аз имам... Казвай къде да го слагам, защото... Ами, служи го е тук. Абе, служи го е тук, брат. После ще го махна. Дай нещо да помагам, казвай къде. Изкопай айрон. Кой е Айрон? Той е където ще го откри. Iron for me, for you. Не, айде си го делим. Бе! На колко кръв си, брат? Малко. Кажи на колко си. Не деляме кила с чек, моля. Няма да кажи на колко си. Еми... Ти трябва да видиш от PvP-то там де пише. Ма на мен не ми е такова. Мен ми изписва само чертичката и не знам, бъгна ми се. Бях на 4-5 сърца. Беше. Да бях. Стига бе, брат. Пази за. Сега ще правим нещо яко. Какво е това? Чакай, мисля нещо. Възрастно. Динак, през това време... Да закрият тука. Ела. Служи пода в такова дърво. Пода? Да. И какво ти хариса ми го дай. Пода от дърво? Да, пода от дърво и какво ти хариса ми го дай. И за какво? Ама защо да е пода от дърво? Не се обяснявай, ами строй. Ма няма смисъл, ме. Човек ще го направя яко, както направих една много яко къща преди малко е. Какво е? Пази са. Ей! Въй! Въй. Бъде, въй. Чакай се. Стига нещо няма. Защо го правиш така? Що така е яко? Мисля да го направим по друг начин, но и по този става. Какво ти харти се го хвърляй? Много ще ми потъря. То нищо няма ми харти са мен. Сериозно ли е? Цял так ти дава, бе. Ми да, бе, цяло. Аз нали ти дадох после още дърво. Знаеш ли как ще стане яко? Както аз го правя, да, знам. Да. Ще виж как стане яко. Чай. Трябва да ми 2 стълби, шек, мога пак. Аз исках да го направя както си го бях направил, както ти го показаха, но малко по-различно. Че го довърших после, ама... Така е по-яко ще стане. И тук дърво, нали? Да. Нали имаш точния брой? Да, бе. Сигурен ли си? Да, бе. Знаеш ли колко е 2 плюс 2? Да. Колко е? 4. А колко е 5000 плюс 2559? 5000 плюс 2559. Да. 5000 плюс 500. Чакай, че аз не го запомни. Я пак го кажи. Колко е 5000 плюс 4900? 380. 380. 9000. О, не мога. Ще трябва да им вземе храна. Не мога да запомня сега. Ами храна. О, каква яка. Нищо. Какво яка стана? Нямам храна, не. Не, имаш една храна, дай ми, дай малко дърво. Дай ми цялото си дърво. Колко дърво имаш, бе, брат? Малко. Опа, че ще ти вършиш нещо. Аз ще си ти... Къса, къде ще е спалнята? Спалня ли, бе? Ми по-нататък, ако искаш да купаме. Или чак също така. Да, бе, верно, по-нататък. Чай сега, аз какво щях да правя? Я направи често. Нали това правя? Сега тук малко ще го монитирам.
Ти ще виж аз как ще го направя често. Не, чакай, махни го. Той са винак. Не, махни го. Тежко ще направя. Махни го! И тук сега да го взема. Чест. Опала. Или пък. И тук крафтинг. Не е лошо. Опа, сори. Уау, колко ти взех. Колко? Много. И така му остане. Много малки. Дай направо. Ще го слеем честа така, защото... дай да го слеем. Ще е малко тъпчко макар. Аз как го направя така с две, ама не се бръзваше. Това така... Сега къде? Така е. И тук печката, а от другата страна... Обратното. Не, от другата страна ще е крафтинга. Чакай. Ама дай да направим ето тук обратно повече печки, защото знаеш после колко е натоварено. Чакай! За колко направи това? Фак. Ау! Отварих ли те? На 4,5 съм, аре стига! Сри. Дай да го направим обратното този път. Чай, често не мога да се... Ами не можеш, аз му дадеш, ще ме убиеш. Опа, не, много хубаво. Е така. И често ще направим нещо като често рум после. Хора, това беше от мен. Аз бях Геймър, вие ме гледахте. Чакай да завършим тук клипа. На 104. Чакай. Ще напомня, ако искате още, може да ударите поне по лайк на клипа, няколко. Ако съберат над 10 лайка или 5, ще видя. Ще снимам още, ако FioxHD влезе в Skype. Изобщо. Ще снимаме в MineBG. И това беше от мен, казах. За томболата в Galaxy, после ще говорим и чао!